Здравейте, казвам се Владимир Борисов и живея в Люлин 10. Реших да направя това клипче, понеже искам да информирам всички люлинчани, особено хората, които живеят в Люлин 10 и в районите около Люлин 10, за един доста неприятен, да го наречем, проблем. А именно става въпрос за магазин T-Market в Люлин 10. В този магазин, аз съм редовен клиент на този магазин и съм забелязал нещо много неприятно. В този магазин, когато закупиш нещо насипно, а именно плодове, зеленчуци, ядки и съответно отиваш на касата и тези продукти се мерят на касата, везната на касата не е нулирана. Какво имам предвид под това, че не е нулирана? Ами тя е на плюс. Още преди да си сложил нещо на везната, каквото и да е, везната вече показва плюс. Т.е. плюс 10 грама или плюс 20 грама или плюс 30 грама. В много от случаите тя вече е на плюс. Още преди да си сложил каквото и да е на везната. Това, какво означава това на практика? Това означава, че когато везната примерно показва 15 грама, а ти на нея още нищо не си сложил, това означава, че ако един продукт ако един продукт е 100 грама, везната ще го изкара 115 грама. Ако един продукт е 200 грама, везната ще го изкара 215 грама и така нататък. Вече добихте представа какъв е проблема. Това е много сериозен проблем, защото това на практика ти купуваш 100 грама, а плащаш 115. Купуваш 200 грама, а плащаш 215. Де факто плащаш повече за нещо, което струва по-малко. Многократно съм сигнализирал персонала на този филиал на T-Market в Люлин 10 за проблема. Техният отговор е винаги един и същ, а именно, че тяхната везна, тяхната техника, изобщо касата е много стара, има нужда от подмяна, това е някакъв бъг на самата техника, който в дългосрочен план не може напълно да се изчисти и съответно клиентите трябва сами да си следят дали везната е нулирана, поне на мен това ми се е казвало, че е хубаво самия клиент да си гледа. Да, наистина е хубаво самия клиент да си гледа, но в крайна сметка, както клиента е все пак малко или много е длъжен да гледа дали везната е нулирана, дали везната е на нула, а не е на плюс, така и самия магазин, така и самия персонал на магазина, все пак и те имат отговорност и те са длъжни да гледат дали везната е нулирана. Защото както клиента може да види дали везната е нулирана или не е нулирана, така и персонала може да види дали везната е нулирана или не е нулирана. Така че това е много неприятно, защото на практика какво излиза, както всички вече добихте представа, излиза така, че плащаш за нещо повече, отколкото на практика струва. Плащаш повече, то струва по-малко. Сега някой ще каже, това са някакви стотинки разлика. Това са 20, 30, 40 стотинки обикновено, обаче на всеки един клиент, като му вземеш 20-30 стотинки в повече, а там за един час сигурно минават стотици клиенти, сетете се, че това на практика за целия ден е една голяма сума, която на практика пада от небето, тази сума за магазина. Сега някой тук ще каже, защо не сигнализираш съответните институции. Ами много просто, защото това не се случва постоянно, не се случва много често, но не се случва и много рядко. Примерно, аз съм редовен клиент, на всеки мои 5 посещения се случва веднъж, което в процент е около 20%. Да, не е много често, но не е прекалено рядко. От 5 посещения веднъж да ти се случи, това не е рядко. Ако сигнализираме съответните институции, те ще отидат на място и, ви казвам, в повечето пъти везната си е нулирана, те ще установят, че съответно везната е нулирана и няма да има никакъв проблем. Затова просто не виждам смисъл да сигнализирам каквито и да било институции. Сега, разбира се, правя това клипче конкретно за самия магазин, за този филиал на T-Market в Люлин 10, но това, за съжаление, се получава, този момент го има във всеки един магазин, само че в този конкретен магазин се случва доста по-често, отколкото в останалите магазини. Това нещо ми се случва и в други магазини, но там в други магазини ми се е случвало много по-рядко. В този магазин, на фона на други магазини, ми се случва много често. Затова просто призовавам всеки един от вас да внимава, защото живеем във времена, в които държавата е абдикирала от всяка една своя функция и ако ние самите не следим дали нашите права се спазват, за съжаление няма кой да следи. Това е от мен, благодаря ви за вниманието и успешен ден ви желая!